Добър ден! Днес имаме удоволствието от King България да ви представим автомобил Mercedes GL 550 с двигател 5500 кубика с мощност 388 конски сили, произведен 2010 година, с монтиран газов инжекцион King 8 цилиндъра OBD. Изпарителът, който поставихме, е Magic с мощност до 450 конски сили, супер мощен. Джузите са Valtec 30, монтирани под компютъра на автомобила. Компютъра, както казахме, е King 8 цилиндъра OBD с постоянна OBD връзка и корекция на горивото до 25%, зависимо с колко гориво изисква автомобила. Също така има изчистване на чек лампата, ако случайно светне. Филтрите са монтирани на лесно за смяна място и е лесна тяхната по-нататъчна поддръжка. Копченцето по избор на клиента е монтирано в купето на автомобила на удобно за виждане място с показания на нивото на него. Зарядното се намира в капачката на резервара и с адаптера става много лесно зареждането на самата газ. Бутилката се намира на мястото на резервната гума и е с общ обем 57 литра. Чисто събира 42 литра газ. С нея автомобила минава приблизително около 250 км, което е много добър разход за този огромен автомобил. Цената на системата е приблизително 2500 лева и се изплаща за около 12 000 км. Автомобилната газова уредба е монтирана в King България, село Ведраре.